9, 6, 1. Да, за съжаление зрението е 4. отслабнало значително от последното ви идване и диоптрът се е вдигнал много. Вече ще трябва да сложим очила. Мамо, моля те, не искам да слагам цаи си. Не знаеш как се подиграт в училище на децата с очила. Ей, четириочко! Внимай да не лапнеш дъската. Обектите изглеждат по-далеч, отколкото са. Мале, нямам търпение и Овена да се върне. Тя все такива супер смешни ги измисля за тия сцайсите. Спомняш ли си как тя взема очилата и на вас? И тя тогава се разплака и техните дойдоха да си я вземат. О, да, това беше велико. Дали? Владете по един двоен лист. Тишина. Иначе ще ви изпитвам устно. Прибирайте учебниците и тетрадките. Задачите са написани на дъската. И Овена още ли я няма? Днес след обед си идва. Утре ще е на училище. Ей, разминай се с това контролно просто. Много ви моля, не се въртете. Съсредоточете се върху задачите. И никакво преписване. Ама, господине, на мен ми ги няма очилата и не виждам до дъската. Абе, Калояне, как па се на теб ти няма очилата, бе, момче? И моите ги няма, господине. И моите, господине. И моите. Вие да лут ли ще ви правите? Я ставайте всички при директорката. Дали ще се зарадва, че я чакаме? Айде да я избазикаме, като се скрием. Все едно сме забравили, че се връща днес. Айде! Но защо е С очила! Виждаш ли колко е приятно сега? Очевидно не вижда, след като и тя е станала цайс. Дай на мен. Дано поне сега станеш пълна, защо вече си злър като нас. Не. Хора, моля ви, не дейте. Престанете! Съжалявам! Знам, че бяхме гадни с вас! Съжалявам! Не, това не мога да го гледам. Хайде да ви видя сега! Спрете! Очилата ми. Как може да сте такива? Какво значение дали някой с или без очила? Не можем ли просто сме приятели? Хайде да съберем пари и да му купим нови. Хайде, изпратете джобовете. Няма да стигнат. Не искам пари. Искам да обещате, че няма се карате повече.